В днешно време разполагате с много начини да управлявате файловете си с облака. Някои услуги ви позволяват да синхронизирате файлове, така че да имате достъп до тях от всички устройства. С други можете да споделяте файлове, а трети ви дават възможност за съвместна работа онлайн. Но вече има една услуга, с която можете да правите всичко това. Добре дошли в Microsoft SkyDrive. Това е Иван. Той има кулинарен блог и е потребител на SkyDrive. Иван току-що си е поръчал най-вкусната пица на света. С помощта на телефона си той я снима и си води бележки, похапвайки доволно. Накрая си взима кафе и сяда да напише отзив за нея. Когато отваря лаптопа си, снимките и бележките се синхронизират автоматично, така че може веднага да започне работа. Той си спомня и за една снимка, направена в Италия, която идеално ще подхожда на темата. Макар тя да не се намира в неговия SkyDrive, той знае, че може да я извлече от домашния си компютър. Иван завършва черновата и я споделя с приятелите си. След като те направят коментари по материала, той го подготвя и публикува, за да могат всички да го прочетат. С помощта на SkyDrive, Иван може винаги и по всяко време да намери нужните му файлове. Де да беше толкова лесно да се намери хубава пица? Microsoft SkyDrive. Вече можете да достигате до файловете си от всякъде, да ги споделяте с други хора, да работите съвместно онлайн по тях и дори да ги извличате от домашния си компютър.